специалистите го определят като един от най-големите млади таланти на съвременния футбол. Медиите в Англия, Австрия и Испания го боготворят. Барселона и Валенсия се борят за подписа му. По-малкият от братята Ел Маестро в крайна сметка се озовава в България. На 25 Никон е помощник на брат си Нестор в ЦСКА. Бях много малък, като започнах да тренирам футбол. Може би около 4 годишен. Първият път, в който хванах топката, беше с Нестор. Той ме заведе на едно в бетонено игрище и там поиграхме малко. Игрището е в Лондон, в квартала, в който живее семейство Йефтич, преместило се от Сърбия, когато Никон и Нестор са невръстни деца, все още носещи същата фамилия. Първият му клуб е Уест Хем, но той е луд по бразилския футбол, а най-любимият му играч е Роналдо феномена. Когато бях малък, нямахме интернет. И когато за първи път получих достъп до мрежата, първото нещо, което правех всеки ден, беше да следя уебсайта на Роналдо. Как е играл, вкарал ли е, не е ли вкарал, асистирал ли е. В Австрия, когато играх при юношите на Австрия Виена, успях да се срещна с него. Тогава той подписа една от тениските ми. Това беше най-специалният ден за мен. Като малък Никон показва заложби достойни един ден да наследят любимеца му. Уменията и техниката му бързо привличат вниманието на медиите на острова, които сами го наричат феномен, дете чудо и Ел Маестро. На 12 вече е на проби във Валенсия, но за него се борят и от Барселона. Да ви кажа честно, бях много малък и цялото това внимание не ми влияеше особено. Аз просто играех футбол, тренирах много и имах мечта да стана професионален футболист. Да, забелязах, че вестниците пишат доста за мен, но това не беше важно. Във Валенсия имах едноседмичен пробен период. Изиграх няколко мача с отбора на юношите до 12 години. Представих се много добре и всички бяха много впечатлени. На един от мачовете присъстваше скаут от Барселона, който отиде при родителите ми и ги помоли да ме пратят в Барса. Обаче решиха, че във Валенсия ще съм щастлив. Ключово за решението на семейството се оказва и това, че Валенсия предлага да наеме Нестор за треньор в школата. Така двамата братя остават заедно. Още на 20 или 21 Нестор беше много добър треньор и много клубове го искаха. Но най-лесно и за двамата беше да останем заедно и така и направихме. Нестор е човекът, който ме научи на почти всичко във футбола. Едва на 17 подписва първия си професионален договор с Винер Нойщад. Нещата в тима обаче се объркват заради една тинейджерска шега с нецензурно съдържание по адрес на американска комедиантка, която пък от своя страна преди това обижда сръбския народ. С мои приятели се пошегувахме и по онова време това ни се стори забавно, но не беше. Впоследствие заради това от клуба прекратиха договора ми. Не това обаче спира възходящата кариера на Никон. Здраво стъпил на земята, наясно със способностите си и без да търси оправдания, той отдава неуспеха на друго. Ако не се развиеш физически и не покриеш изискванията за атлетизъм, няма значение колко си добър технически или какви финтове умееш с топката. Просто не бях толкова добър да играя на нивото, на което ми се искаше. Това е основната причина. Въпреки че футболната кариера на Никон зад гърба му, от годините на терена може би завинаги ще му остане друго. Фамилното име е Ел Маестро. Решението да сменим фамилията си беше на Нестор. По онова време много харесвахме бразилските имена и прякорите, които футболистите имаха. Роналдиньо, Ривалдо, Роналдо. След като един вестник в Англия ме нарече Ел Маестро, на Нестор много му хареса и му хрумна глупавата идея да промени имената ни. А защо глупава? Вече съм свикнал с това, наистина нямам против, но мисля, че ако знаехме колко много внимание ще му обръщат всички, може би нямаше да го направим отново. Просто това е първото нещо, което всеки ме пита. Хей, защо се казваш Ел Маестро? А аз просто им отговарям, че прадядо ми е испанец и приключвам историята. А как се самоопределяш от гледна точка на националността? Определено се чувствам англичанин до някъде. Все пак съм израснал там, прекарах цялото си детство там. Но от друга страна се чувствам и сърбин, защото родителите ми са сърби, съпругата ми също. Очевидно не мога да кажа аз не съм сърбин. Напротив, аз съм и нямам проблем с това. Мисля, че е хубаво да имаш две националности. Голяма част от живота си Никон прекарва и в Австрия, където се завръща след края на футболната си кариера и започва работа като пощальон. Да, това е интересна история. Когато спрях да играя професионално, бях на около 20. Реших, че искам веднага да изкарам лиценз за треньор, но не можех да очаквам, че на 20 някой ще ме наеме на тази позиция просто така. Затова трябваше да започна от нулата. Тренирах деца под 11 години в Виена. Заниманията бяха в следобедните часове. Не можех просто да бездействам през останалото време. Затова започнах работа в пощата. Съчетавах перфектно двете задължения.
А как стана помощник на брат си? Тренирах юношите по 16 години в отбор от първата лига на Австрия. Имахме много успешен сезон. Спечелихме дубъл, като до този момент най-доброто им постижение в историята беше 9-то място. Хората започнаха да говорят за мен и няколко треньори в Австрия ми се обадиха за помощник. Но брат ми също си търсеше човек на тази позиция. Когато ми каза, че отива в Спартак Търнава, не ми беше много трудно да реша да замина именно с него. След феноменалния сезон в Словакия, в който братята Ел Маестро печелят титлата с Спартак след 45 години, двамата се месят в България. Нестор имаше няколко опции, но за най-добра сметна идването в ЦСКА. Ние като треньори също искаме да се усъвършенстваме, а ЦСКА е много по-високо стъпало спрямо Търнава, и като име, и като популярност. Затова и дойдохме тук. Като гледаш играчите отстрани, не ти ли идва да облечеш една фланелка и да влезеш в игра? О, захравам глада доста често по време на тренировките. Всеки път, когато някой отсъства или сме нечетен брой, аз съм първият, който влиза. Така че все още играя доста. Кога ще си готов ти самият да станеш главен треньор? Ако трябва да съм честен, не мисля за това много. Щастлив съм, че имам възможност да работя в професионален отбор. Основните ми амбиции са да ставам все по-добър, да уча нови неща и да разширявам своя мироглед. А кой играчът, когото би искал да тренираш? Интересен въпрос. Може би Лука Модрич. Извън терена Никон има прекрасно семейство, което се мести от Виена в София заради настоящата работа на Ел Маестро. Той е щастлив баща на две момчета, Коди на 3 години и Тео на 8 месеца.